Замисляли ли сте се някога за онези, които не много преди нас са вървели по същите тези софийски улички? Те са същите онези, оставили свой отпечатък във времето и града ни, чрез човешките си съдби и творчеството си. По добре познатите ни днес места, едни от най-бележитите личности в българското изкуство са творели, обичали, а някои от тях са срещали и трагичните си съдби. Аз съм Виктор Топалов и заедно ще вървим по следите на творците, дали своя изключителен принос за развитието на българската култура. Днешният ни разказ започва от едно място, което сте подминавали сигурно десетки пъти по улица Хан Аспарух, без да предполагате неговата историческа значимост за българската интелигенция от 19 и 20 век. През 1892 година доктор Кръстю Кръстев започва да издава списание Мисъл, около което години по-късно се създава и първия литературен модерен кръг. Творческите личности доктор Кръстю Кръстев, Пенчо Славейков, Петко Тодоров и Пейо Явров формират кръга Мисъл. Ще дадем малка китка лирически стихотворения. Първо ще сложа две стихотворения от някой си Крачолов. Крачолов. Mm-hmm. Много е грозно. Колкото е грозно името, толкова са красиви стиховете. Под такива красиви стихове не може да сложим такова грозно име. Дайте да намерим друго. Добре, друго име. Псевдоним. Някой хубав псевдоним. Детелинов. Тополов. Яворов. Да. Да, Яворов. Яворов е добро. Яворов ще бъде. Твърди се, че Пейо Крачолов се здобива с този псевдоним, тъй като Яворът е любимо дърво на Пенчо Славейков. През 1900 година 22-годишният Яворов се установява в София. В този период се случват две важни за житейския му път събития. През 1901 година излиза първата му стихосбирка «Стихотворения». И се появява револверът като главен герой в житейския път на Яворов. Четири съдбовни изстрела ще определят живота, а оттам и творчеството на поета. Първата игра ва-банк с револвер на негов приятел сякаш предопределя развоя на житейската му съдба. Освен в неговите революционни премежди из Македония, револверът играе главна роля и в любовния му живот. А когато говорим за страстната натура на Яворов, няма как да не говорим и за любов. Любопитен факт е, че една от връзките на поета е с Дора Габе, която години по-късно ще заживее на този адрес. Любовта обаче се превръща в най-голямото му предизвикателство, щом среща Мина Тодорова. Яворов се запознава първо с нейния брат Петко, тук, в София. И двамата са участници в кръга Мисъл и много си приличат, еднакво тихи и скромни. Мина е сестра на Петко Тодоров, който през 1910 година ще напише пиесата «Змейова сватба», повлиян от любовната история между сестра му и поета. Срещата им се случва в дома на Петко Тодоров на улица Паренсов. Мина и Петко са от заможно семейство, а Яворов не може да се похвали със същото. Именно заради това родителите на Мина са против техните отношения. Всички тук са зле настроени против вас. Много неща не мога да си обясня, а само се лутам то тук, то там. Не мога да си дам сметка, що ще излезе от всичко това. Аз съм толкова млада, а ви сте поет. Обаче вярвам, че добрият Яворов ще прости греховете на своята млада позната, нали? А той е поет. Трябва да му се прости. Сърдечен поздрав, Мина. Но аз ги зная, Мина. Аз зная техните интимни мисли и чувства. И като ги съжалявам, не мога да не се смея от сърце. И ти, когато ги чуеш да ръмжат и скърцат зъби, можеш да правиш същото. За жалост, на 13 юли 1910 година Мина умира само на 20 години. От туберкулоза, болест за която тогава няма леки ваксина. Днес, във времена, в които светът е скован от пандемия, може да си дадем сметка, че не сме първите поставени пред подобно предизвикателство за човечеството. След нейната смърт, Яворов пише пиесите в полите на Витоша и когато гръм удари, как ехото заглъхва. Като артистичен секретар в Народния театър, поетът взема пряко участие в изграждането на неговия облик, от художествения екип до репертуара.
Запознанството на Лора Каравелова и Пейо Яворов се случва на 20 август 1906 година в голяма компания на излет край Драгалевския манастир. По това време тя е там без годеника си, доктор Иван Дренков, а поетът е влюбен в 16-годишната Мина. Въпреки това, след тази среща той написва стихотворението «Стон», което е поместено в книга 8 от 1906 година на списание «Мисъл». Любопитно е, че в същия брой Лора Каравелова публикува своята творба «Ели» – стихотворение в проза, под псевдонима «Дафина», което е превод на името й. Твърди се, че Славейков избира и нейния псевдоним. По-късно в едно от пресмъртните си писма Яворов ще пожелае над неговия гроб да бъде посадена Дафина, над нейния Явор, а брашлян да съедини двете дървета. Връзката на Яворов и Лора започва драматично. През 1910 година тя го причаква на гроба на Мина Тодорова в Париж, за да му предложи любовта си. Твърди се, че преди всичко тя се влюбва в представата си за поета Яворов, но тогава той заявява, че двамата могат да бъдат само приятели. Спомените си Никола Найденов разказва, че Яворов му споделил следното. Една нещастна за мен зимна нощ. Часът около 11 през нощта се почука на вратата на стаята ми. Отворих вратата и останах просто смаян и вкаменен. Ще проявиш ли и сега жестоко сърдече, с което не веднъж си ме дарявал? В този час да не дадеш подслон на една слаба и нещастна жена, която има щастието да обича теб и да страда от любов към теб. Кръвосърдечния. Тонът, погледът, видът им ме сломиха и аз, братко, не издържах. Прибрах я тази нощ. И тази нощ аз се сдадох. Лора ме победи. Въпреки забраната от Софийския епархийски духовен съвет да се омъжва 2 години след разтрогването на брака си с Дренков, само 2 месеца по-късно Лора се венчава с Яворов тук, в Подунайската църква Света Богородица, Животворен източник. Мене ми е странно, ето те пред мен. Мене ми е жадно. Гледам те пленен. Мене ми е страшно, дишаш ти за мен. Мене ми е тъмно. Тъмно в ясен ден. Най-спокойният им и безоблачен период е 3 дни след сватбата, преди Яворов да замине като четник в Македоно-Одринското опълчение. Лора иска да отиде като медицинска сестра с него, но е негодна, защото припада при гледката на кръв. Всеки ден двамата влюбени си разменят писма. Съжалявам, че не мога да те обичам толкова, колкото ти заслужаваш. Аз вече не искам твоята любов. Аз искам твоя живот, където и да си. Аз нямам никого в целия свят, когото да уважавам, комуто да вярвам, когото да обичам, освен теб. Когато Яворов се връща от война, той и Лора наемат втория етаж от къщата на улица Раковски 136, който днес е музей на поета. Това е началото на края и за двамата. Връзва се нос на кърпана топка и се хвърля в ръцете на някого, който няма очаква. Казва му се първата сричка на двустрична дума, а другия трябва да отгадне веднага втората. Сбърка ли губи играта? Док! Тор, докле се накани, че сгуби играта, ти си! Ало! Кум! Погълната от ревност, Лора постоянно се съмнявала дали Яворов е истински верен.
Поетът не й оставал длъжен. Той също свирепо я ревнувал. Тази връзка е била едно непосилно любовно изпитание, продължило 464 дни, а развръзката настъпва на 29 срещу 30 ноември 1913 година. Се застреля сама. И да и аз подир нея. Един ден ти, даже без много да ме обичаш, ще жалиш за моята любов. Това не е избежно. България се разделя на две по дело 205 от 1913 година. Половината заклемяват Яворов като убиец, а останалите вярват, че поетът е жертва на нещастна любов. Успешният опит за самоубийство на Яворов води до почти пълна слепота. В годината, в която надживява Лора, Яворов не написва нито една буква, а само редактира, с помощта на близкия си приятел и редактор на списание Златорог Владимир Василев, предишните си стихотворения и така подготвя последната си стихосбирка. Сам Кирил Христов ми помогна. Уж сме врагове, но като видя, че падам, веднага се притече. Искаше вероятно да помогне не на поета, а на слепеца Яворов. В квартирата си на Солнска и Витоша, Яворов живее преди връзката си с Лора, както и в месеците преди смъртта си. Тук, на третия етаж, на 29 октомври 1914 година, за да бъде сигурен, че този път ще си отиде от този свят, Яворов пие отрова и се прострелва с четвъртия, последния съдбовен изстрел в своя живот, който отеква и днес само при споменаване на името му. Последното желание на поета е да бъде погребан с четническите си дрехи.
Ето в оня час на синята мъгла, когато млъква шум и тишината стене, при своите прозорци седнали безмощ. Спомнете си, деца, спомнете си за мене и прошепнете –